Кажи, кажи пожеланието. Да си мъдър като постанов. Да си жив и здрав, другарче. Пожелавам ти много здраве, радост, щастие, късмет, успех и в живота по пари само да вървиш. Я дай да видим какъв подарък ти подариха. Да има за ляп и сол. Туртила да видим. Най-големият подарък е здравето. Това нещо символизира здраве, щастие и носи стотинки. Yes. Пожелавам ти от моите стотинки на тебе да дойдете тук. Не от твоите. Твоите нека си така, да стават повече. А така, пожелавам ти като моите. Така. А като твоите. А така, като да. Моите. Да се множат. Ти котика ли зе? Питай го, да пости знаеш? А да пости знаеш ли? Свикнал ли си да блажиш? Кеви, отивай да играеш там, тати. Само ти тук блазно не се еде.